Здравейте, уважаеми сънародници! От около месец в Варна и Бургас има една американска военна мисия в състав от около 20 експерти, основно военноморски офицери. Тази мисия има за цел да проучи състоянието на българската пристанищна инфраструктура, както и състоянието на българските кораборемонтни и корабостроителни заводи или каквото е останало от тях. Целите, които американците преследват, са две. Първата цел е да видят къде точно трябва да бъде разположена бъдещата американска военноморска база, която искат да направят в България. Повтарям, американска, не натовска, макар че те това ще ни говорят, когато започнат преговорите. Извинявам се, аз казах преговори. Всъщност преговори няма да има, когато започне изготвянето на договора между България и Съединените щати. Преговори няма да има, защото България не е независима държава, за да води преговори. Тя просто ще изпълни това, което и заповяда американския посланник, който на своя реч ще изпълни това, което му е наредено от Вашингтон. Та първата цел на американските военни експерти е тази, да видят къде е най-добрия вариант за разполагане на военноморска база, дали в Бургас или в Варна. В интерес ли са да и двата града се оглеждат. Първоначалният вариант, доколкото разбираме, е бил Варна, след това е изместен в Бургас, но сега отново като че ли с оглед на нагнетяването на военните действия в Украина се предпочита варианта с Варна, с идеята, че тя ще бъде по-близко до военните действия. Това е първата цел на американската военна мисия. Втората цел на американската военна мисия е да види колко точно са големи възможностите на българските корабостроителници или това, което е останало от тях, да кажа още веднъж, да осъществяват бързи ремонти на поразени при военни цели, при изпълнение на военни операции военноморски кораби. Тоест, става въпрос за следното. Американците се подготвят за война в Черно море. Само преди няколко месеца, припомням ви, в началото на годината, те взеха решение, с което техният парламент обяви Черно море за зона на техните интереси. Да, Черно море, също това море, което е отдалечено на хиляди километри от най-близката американска точка, е обявено за зона на американските интереси, както политически, така и икономически, разбира се, най-вече военни. Идеята на американците очевидно е да водят война в Черно море. Между другото, българският министър на отбраната, ако още можем да наричаме лицето Тагаренко министър, ясно и категорично заяви, че според него трябва да се направи необходимото, за да може да се изгради военноморска база в Черно море на българска територия. Това в момента обаче, напомням ви, е забранено от конвенцията от Монтрьо. Забранено е, тъй като на чужди военноморски кораби, т.е. като казвам предвид чужди, имам предвид чужди на черноморски държави, т.е. държави, които не са черноморски, имат право да разполагат свой военен флот само горе-долу в рамките на 21 дена. Всъщност не горе-долу, точно в рамките на 21 дена. Всички останали държави, разбира се, черноморски, могат да го правят постоянно, да имат колкото си искат бази, но за другите е забранено. Какво се случва, когато обаче такива чужди не черноморски военноморски кораби влязат в акваторията на Черно море? Всяка една държава, която е черноморска и която сметне тези кораби за военна цел, има право да ги нападне съвсем легитимно. И сега какво всъщност ще последва? Аз ще ви кажа какво ще последва. В момента, в който американците започнат да извършват провокации от България, а тяхната цел е точно тази, да извършват провокации срещу Русия от България, ще има руски ответен удар. Иначе казано, Русия ще превърне България в своя военна цел. Това е в крайна сметка и крайната цел на американците. Аз ви го казвам вече не знам колко точно пъти. Целта на американците е България да бъде вкарана в украински сценарий, което ще рече гражданска война и след това война с Русия, за да може България да бъде изтрита от картата на света. Разбирате ли? Това, което в момента се случва в Украина, американците искат да случи в България. Те искат България да престане да съществува като държава. Техните марионетки в нашия парламент, най-вече управляваща тройна коалиция ППДБ, ДПС и ГЕРБ, имат точно тази цел. Целта им е и точно поради тази причина и те атакуват непрекъснато всички български национални символи. Ето вече атакуваха националният ни празник. Бъдете сигурни, че много скоро те ще атакуват и българското знаме, ще атакуват и българския ГЕРБ, ще искат да ги сменят. Колкото е абсурдно да звучи, най-вероятно и това ще направят. Може да звучи много абсурдно и примахването на националния ни празник 3 март, но те вече го правят. Тук отварям една скоба, понеже те са изключително неграмотни и долнопробни национални предатели. Поне да бяха проверили, да бяха видели, че ако за тях 3 март е дата, която разделя българското общество, истината всъщност, че тя не разделя, тя обединява всички българи,
те претендират, че 24 май е другата дата, която била само български празник и така нататък и така нататък. Истината е, че 24 май се празнува официално само в две държави на света. Познайте коя е другата? Русия, естествено, от 1991 година с указ на президента Елцин. Тогава 24 май е обявен за официален празник на територията на Руската федерация. Забележете, за единствения църковно-държавен празник. Тоест, той се чества едновременно от църквата и от държавата. Иначе казано, 24 май е един празник, който обединява България и Русия. Така че не се съмнявам, че ако случайно националните предатели, престъпници, които в момента ни управляват, фашистите, американските марионетки, успеят да прокарат това решение, защото те имат в крайна сметка мнозинството. Много скоро след това ще премахнат и 24 май. Защо? Ами защото първо е свързан с Русия също. И второ, най-вече защото това е празника на омразната им кирилица. Извиргите не искат България да пише на кирилица, те не са българи. Тяхната цел е българския народ да изчезне, България да няма българската култура, българската история да бъдат заличени. Така че, извинявайте, обаче съвсем скоро можем да станем свидетели на премахването на 24 май. Така че, истината е в това. И нека никой да не се чувства непредупреден. Предупреждавам ви за пореден път. Целта на американците е да има широкомащабен военен конфликт, в който България да бъде включена. Русия да започне да воюва с България, за да се изкопае кървав ров между нас, българите, руснаците от друга страна. Даже в интерес на истината не бих се учудил, ако американците сами предизвикат някоя интервенция или някоя провокация на територията на България, която после да припишат на Русия. Така както направиха, между другото, с ударената от ракета в Одеса православна църква, за което веднага обвиниха Русия, макар че е изключително странно защо Русия ще атакува една църква, която е втората по големина в Украина и която, забележете, е построена от самата руска патриаршия и на чието освещаване идва руския патриарх Кирил. А твърдението, което всъщност е основателно, че ракетата, която е ударила православната църква в Одеса, е от украинския ПВО комплекс, който е бил разположен в съседство, въобще дори не се коментира. Същото нещо ще искат американците да направят и с България. Те ще искат да предизвикат руснаците, за да започнат бомбардировки, за да започнат на практика военен конфликт с България. Това е целта на управляващия престъпен режим и това ние не трябва да го допускаме по никакъв начин. Две неща не трябва да допускаме, уважаеми сърбоци. Първо, не трябва да допускаме да бъдем вкарани в мащабен граждански конфликт. Защото това, което искат американците, е да ни вкарат наистина в една изтребителна вътрешна война. Всъщност, целта им е следната и тя е много простичка, тя вече е съгласувана. В момента, в който ние българите започнем да оказваме съпротива, марионетният съвет, не министерският, марионетният съвет, кукленото правителство от куклите на конци, ще поиска помощ от американските бази, които се намерят в България, с цел да се прекрати руското влияние в България и съответно да се премахне едва ли не опита за руска провокация, защото да, когато ние българите излезем да протестираме, това ще бъде обявено за едва ли не руска провокация, едва ли не за руска намеса във вътрешните работи. Между другото, това нещо се случи вече в Черна гора, когато преди 5 години тя влезе в НАТО, имаше протести на местното сръбско население, което е мнозинството от населението в Черна гора. Тези протести бяха смазани с кръв, имаше убити хора. Няколко десетки човека бяха убити, след което Черна гора влезе в НАТО, а пък сръбската опозиция беше удавена буквално в кръв. Ето това нещо иска да направят и с нас, българите. Правили са го, ние просто не трябва да го допускаме. Разликата между Черна гора обаче и България е огромна и тя от земята до небето. Първо, Черна гора е държава, която съществува съвсем отскоро, докато България е с много големи традиции. Второ, България е много голяма държава в сравнение с Черна гора. Трето, има възраждане. Има една политическа партия, която представлява българския народ. Има една политическа сила, която няма да се предаде и която ще се бори не само до последно. Ние ще се борим до победа, уважаеми сърбоци, защото победата ще е наша. Искам да ви кажа, че ако американците бяха сигурни в себе си, те нямаше да предприемат тези действия. Знаете ли защо? Защото тези действия щяха да им носят изключително големи щети. Те и в момента им носят щети. Защото поляризирането на обществото всъщност засилва позицията на възраждане. Защото със всяка една своя акция в ущърб на българските национални интереси, обслужвайки американските такива, те засилват позициите на възраждане. Но го правят с оглед на това, че за тях е изключително важно сега в тази много сериозна, напечена геополитическа международна обстановка, в която украинската армия в Украина търпи щета се щета. Не гледайте това, което показват нашите американски медии. Там е само бълвочи антируска пропаганда. Истината е точно обратната. В момента украинската армия се смила в една руска месомелачка. За интересите на американците, разбира се.
Та в момента, в който това нещо се случва, естествено е, че американците ще искат да ескалират конфликта. Между другото, имаме информация, която в момента проверяваме, че българските военни, които бяха изпратени, помните, в състава на голямата европейска мисия за подпомагане на Украина в Полша, вече са разквартировани в Украина. Нещо, за което ние предупреждавахме. Разбира се, тази информация за сега все още не сме я проверили. Проверяваме от независими наши вътрешни източници, защото истината е, че ако питаме сегашния министър на отбраната Тагаренко, човек, който трябва да изкара остатъка от дните си в затвора, разбира се, за национално предателство, той ще ни излъже, така както ни лъжат винаги. Така че проверяваме тази информация, все още не можем да сме сигурни. За всичко останало, което ви казах, ситуацията е такава, каквато е. Трябва да проявим изключително голяма мъдрост, обаче, уважаеми сънаци, защото това, което очакват от нас, са първосигнални действия, срещу които веднага, както ви казах, да изкарат полиция, да изкарат жандармерия, армия включително, и то не само нашата армия, да изкарат включително и американската армия, защото те веднага ще ни обявят. Те веднага ще ни обявят за чужди агенти, веднага ще ни обявят за провокатори, веднага ще ни обявят за каквото се сетят. Истината е, че в тази ситуация, в която се намираме, трябва да бъдем наистина много, много внимателни и предпазливи в своите действия. Възраждане започва подготовката за действия за свалянето на този антибългарски кабинет и ние няма да прекратим тази подготовка и няма да се примирим до момента, в който това правителство не бъде свалено, а неговите активисти, неговите министри бъдат вкарани в затвора. Истината е следната. Това правителство обяви война на България, то обяви война на българския народ. Тази война ние трябва да я спечелим, защото в противен случай ще бъдем унищожени като народ и държава. Уважаеми сънародници, драги българи, гледайте Украина и мислете за България. Когато украинците си мислеха, че това, което в момента им се случва, няма как да им се случи, то се случи. В историята много често нещата стават тогава, когато си мислиш, че не може да станат. Тя, за съжаление, или за добро, или за лошо, не е статичен процес. Тя продължава, тя се развива. Единствено и само от нас зависи дали ние ще позволим на историята да ни сгази, или ние ще движим историческите процеси. Идва време, в което България трябва да издържи поредния си исторически изпит и да докажем ние като народ, българите, че имаме право да съществуваме като свободен народ и като свободна независима държава. Всичко зависи само единствено от нас. Бъдете сигурни обаче в едно. Възраждане ще води борбата до край и до победа. И тази победа ще бъде наша, защото в момента се пренарежда геополитическата карта на света, пренарежда се световния ред. Случва се нещо, което се случва веднъж на няколко десетилетия. Сега е момент, в който ние трябва да бъдем на ниво и аз смятам, че ние ще издържим този исторически изпит. Бъдете с Възраждане, да живее България!